Здравейте! Вие гледате специализираното предаване за хора с увреден слух «Светът на жестовете». Днес ще ви отведем на червения килим. Отиваме в Холивуд. Ще разберем при кой отиде една от най-значимите награди тази година и как глухата общност получи своето световно признание. Ще отидем и до Япония, за да разберем какви са новостите в технологиите за хора в неравностойно положение. А за най-малките сме ви подготвили среща с Марта. Гледайте ни! Започваме! Само преди дни Американската филмова академия проведе церемонията по връчването на наградите Оскар за 94-ти път. Наградите се присъждат на заслужили актьори, режисьори и други, участвали в изработването на филмите, като се раздават в различни категории. Най-добра женска роля, най-добър сценарист, най-добър композитор и така нататък. Популярни актьори, представители на глухата общност през годините са Марли Матлин, Филис Фрилич, Шон Бърди и други. Тази година Академията отличи филма «Кода. Дете на глухи родители» с награда за най-добър филм на режисьора Шон Хейдър. Цялата зала се изправи на крака и ръкопляска на победителите по специфичния за глухите хора начин с ръцете нагоре, в знак на солидарност и подкрепа. Филмът разказва за това какво е чуващо дете да израсне в семейство на глухи родители. Каква е цената на това да си чуващ сред глухи? Какво означава да живееш на ръба между глуха и чуваща култура? Трой Куцър е първият нечуващ актьор, който грабна наградата за поддържаща мъжка роля. Невероятно е да бъда част от това приключение. Не мога да повярвам, че съм тук. Благодаря много на всички членове на Академията, че оцениха работата ми. Невероятно е, че нашият филм «Кода» привлече такова световно внимание. Дори в Белия дом ни забелязаха и поканиха екипа ни да го посетим и разгледаме. Дори президентът Джо и доктор Джил щяха да научат някой друг мръсен жест, но Марли Матлин ми каза да бъда по-възпитан. Така че, Марли, бъди спокойна, няма да изреся нещо днес. Вместо това ще благодаря на всички прекрасни хора, които ми дадоха шанса да развия качествата си на актьор. Благодаря ви. Моят баща беше най-добрият с жестовете в нашето семейство, но се случи една катастрофа и той остана парализиран от врата надолу и нямаше възможност да прави жестове с ръцете си. Татко, научих толкова много от теб. Винаги ще те обичам. Ти си моят герой. Вече пътят към актьорската професия за глухи актьори е сериозно тъпкан. Очакваме скоро да видим още техни превъплъщения. А защо не и българска следа на червения килим? Продължаваме с поредицата от приятелите ни в Япония. Специалистите там не спират с разработките си, за да помагат за успехите на спортистите в неравностойно положение. Град Иизука и тенис за хора в инвалидни колички. От рехабилитация до нивото на световен спорт. Параспортовете заемат все по-голямо място в новините. Един от най-популярните е тенис за хора в инвалидни колички. Това е спорт, донесъл много медали за Япония. Една от причините за това е град Иизука в префектура Фукуока, където се провежда ежегодният международен шампионат за тенис в инвалидни колички. Тази година ще бъде 34-то издание на първенството, което привлича
топ играчи от всички краища на света. Доброволци от град Иизука се грижат всичко по време на едноседмичното състезание да протича много гладко. Работата им включва много и различни дейности. Да помагат на спортистите с инвалидните им колички, да им помагат по време на мачовете и да подготвят кортовете. Всяка година участват по около 2000 доброволци. Прекрасно е. Доброволците са страхотни. Турнирът е чудесен и аз призовавам всички тенисисти в инвалидни колички да дойдат и да участват. Рио Ичито ще участва за 26-ти път. Участва в състезанието по двойки. Двата крака на Тол станали парализирани, когато бил на 30 години. Случило се при инцидент на работното му място, когато получил тежко нараняване на гръбначния стълб. Лекувал се в тази специализирана клиника, Центърът за гръбначни наранявания в Иизука. Тенисът с инвалидни колички е една от множеството техники за рехабилитация, използвани в тази болница. Освен че повишават силата на горната част на тялото, те развиват и други умения и се научават да правят различни неща, въпреки че са приковани в инвалидните колички. Надяваме се, че този спорт ще им помогне да се реинтегрират в обществото. Именно в клиниката той за първи път започнал да играе тенис в инвалидна количка. Наистина ми хареса. Престанах да мърморя и да се оплаквам от съдбата си и започнах отново да гледам позитивно на живота. В началото тенисът с инвалидни колички бил само част от програмата за рехабилитация. Но много от пациентите искали да продължат да играят и след като бъдат изписани от болницата. Организирали състезание на местно ниво и градската управа взела решение да стане домакин на международен турнир. Всички тези опитни бивши пациенти, които продължават да играят, за нас беше съвсем естествено да станем първия град в Япония, в който се провежда подобно събитие. Целият град се включил в инициативата, за да гарантира успеха на новото състезание. Международният шампионат в Иизука продължава да бъде събитие, организирано само на доброволни начала. Той и партньорът му са стигнали до финала, където ще се изправят срещу силен екип от Тайланд. Матчът започва. Отборите са много равностойни. Нивото на игра е много високо и от двете страни на корта и никой не може да вземе предимство. Накрая той и партньорът му завършват втори. Но всички са се насладили на играта. Дългогодишният опит в провеждането на това международно събитие е превърнало Иизука в естествен избор за град домакин на параолимпийските игри. Иизука е място, където животът на хората в инвалидни колички не е труден и смятам, че за това допринася и нашият шампионат по тенис. Благодарение на тениса за хора в инвалидни колички, град Иизука играе все по-голяма роля в развитието на спорта на международно равнище. През далечната 2005 година нашите колеги подготвят и заснемат приказка. За нейния разказвач колегите ни избират малката тогава Марта. За да бъде достъпна приказката за зрителите с увреден слух, Марта използва жест и мимика. Изпращаме сърдечни поздрави на вече порасналата Марта, а на вас пожелаваме приятно гледане! Искам аз на моя слон да ушия панталон. А на панталона знам това, крачулите му са само два. Как сега да го ушия? Как? Като слона е четири крак. Мама казва, спи. Татко казва, спи. Батко казва, спи. Ох, ох, той не.
не се търпи. Как очички да затворя в тая нощ дълбока, като утре ще ми купят кукла сине ока? Мама ме помоли да помагам и от труд човешки да не бягам. Не, не казах нито ех, с работа голяма се заех. Труд положих, що да крия, днес измих една чиния. Това беше всичко от нас за тази седмица. Отведохме ви в Холивуд и се разходихме по червения килим, за да споделим с вас успехите на нечуващите актьори от филма «Кода. Дете на глухи родители». Срещнахме ви с японски учени, за да се докоснем до постиженията в технологиите за хора в неравностойно положение. И ви върнахме назад във времето, за да ви припомним приказката, която ни разказа порасналата вече Марта. Ако ви е интересно къде ще ви отведем следващият път, бъдете с нас и другата седмица, в петък в 16:30 по БНТ 1. Слънчеви почивни дни!